Казвам се Йордан. От Радомир съм. Малкият провинциален градец на юг от Перник. Викат ми Рагата. Малката Рага ми викаха от началото, след това почнаха ми викат само Рагата. Ама не бе, човек, имам си планове за вечерта, моля ти се са. Като бехме малки, правихме малки глупости. Пораснахме, почнахме правиме големи глупости. И накрая какво? Май ще останем сега само с големите глупости. Не вярвах, че може да стане чак такива колоритни личности от нас, защото ние сме с претенции, че сме колоритни. Лили, бойка, ти си дърва си. Питам един приятел, викам, бе, Чочко, кажи ми, защо хората са зли, бе, бате? Вика, много просто е, човече. Други хора, бе. Други хора. Изкуството е като огледало на обществото. Значи, на тия нашите стадиони, като излизат ония мити хубавици, с разните там подплънки, разните там пластики, не знам си какво. Леле, той е такъв кич. И се чудим този народ. На какво се радваш, бе, народе? Излизайки една чалга певица, тя ти се подиграва в лицето, бе. Опитвали сме се да връщаме времето назад в миналото. Случки с жени, ама явно не става. Събрали се хората, наредили се на опашка, Господ почна да раздава земята. И българина бил последен, както винаги. И за него не стигнала земя. Обаче Господ казал, на всички дадох, трябва да дам и нещо на тебе. И му отрязал парче от рая. Обучалото го облагородихме и го направихме заведение. И цялата красота, която беше там, с купола, който беше затворен от всякъде. Аз като дете, майка ми лека и пръсна жената, се викаше, да не влизаш в обучалото, лятото викаше, не стинеш, бе. И като слезнем долу, по къс ръкав, леле, зъзнем. Направо 7-8 градуса температура. Абе, природен феномен, красив. Обаче, сега ако отидеш, заведение, чалги до дупка. И поредната припадна, само щом я поздрави. Ние сме от отдела за борба с чалгата. Слушал съм от хора, не съм виждал официалния документ, в който, това е някакъв документ турски от 1418 година. Там за първи път се спомена името Радомир. И то е по повод на някакъв бунт. Дигат радомирци и успяват за около година и половина да задържат тук радомирската котловина без турски управници. Сещам се за един виц за онова момченце, дето решило да става продавач. Имал претенции, че е много добър продавач. И къде ще ходи? В София в халите. Отива там и управителя му вика, добре, ти си новак, хайде, ще ти дадем един шанс, отивай на зеленчуците. Отива той на зеленчуците и първият му клиент идва и му вика, искам да си купим половин маруля. Човече, всички си купуват цели марули, ти половин. Не, искам половин да си купа. Добре, айде, купи си половин маруля. Обаче казал, аз ще хода да питам, не може така. Влиза при шефа, обаче не вижда, че оня влиза зад него. И директно от вратата, шеф, тук има един педерас, дето иска да си купи половин маруля. Обръща се, вижда човек и вика, той господин иска да си купи другата половина. И оня шефа видел, че това така малко асоциативен ум, така по-бързичък е в реакциите. И га, добре, продай му на човека половин маруля и след това се върни тук в офиса, аз да те попитам нещо. Нашия отива, продава му марулята, връща се и шефа го пита, тя вика, кажи ти сега от кой град си?
И нашия вика, бе, шефе, какво ти кажем? Аз съм от един град, в който има само курви и педераси. И то... Добре, бе, кажи кой е този град. А, шефе, не, ама ти кажем кой е, бе. Кажи, бе, човече. Добре, бе, от Плевен съм. Ей, момче, абе, жена ми е от Плевен, бе. А в кой отбор играе, а? Проблема ни е с жените. Един друг приятел викаше, ей, тия жени ще ни изядат главите. А па друг го пита, кои глави, бе? Жените са от Венера, мъжете са от Марс. Само това е обяснението. Не взимайте живота много на сериозно, защото така или иначе живи от него, няма да излезнете.